Благовремието. Що искаш? Кажи ясно. Не се двуми. Дали ще приемеш или не? Не търси. Всяка нужда трябва да се задоволи и то на време. Ако просиш, проси както трябва, ако желаеш да придобиеш. Не мисли, че и без да сториш това, ще добиеш онова, що желаеш. Желанието трябва да открие нуждата, а нуждата по право трябва да се снабди, за да не стане прелом в порядъка на душата. И ако просиш и не получаваш, знай, че трябва да проумееш начина на просбата, а не и да млъкнеш. Мълчи само кога си сит, но не и кога си гладен. Целта на мълчанието е да даде време на душата да извърши своя дълг. А знай, че да се вършат две неща в едно и също време е несвоеобразно. Всякой момент в живота си има своята работа, когато нищо друго не трябва да се върши, освен той, което се изисква. И разбери, че Бог е Бог на порядъка, а не и на безпорядъка. В Него несъобразности не съществуват. Той всякога поначало излиза, поначало влиза и поначало действа от порядък в порядък. В Него няма скокови, нито празнини. В Него е всичко пълно и готово за всеки даден момент на вечността. Той не може да се изненада от нищо, понеже пребъдва във всичките моменти. И тъй, всяко нещо от своето начало следва своя даден момент, а този момент, непосрещнат на своето временно начало, ще остави отпечатък на безпорядък в тая душа, която не е стояла вярно на своя пост, да посрещне всичките дадени моменти на живота. А всеки даден момент, изгубен преждевременно, е изгубен за всякога през вечността. И тъй, помни, че няма извинение, че не си разбрал. Затова именно трябва да питаш, да разбереш, че да си готов. Затова и трябва да се молиш постоянно, за да си в свръзка с моментите, които очакваш, готов като жених за невестата да тръгнеш в определения час. Стой следователно верен на мястото си до край. И да ти не изкушава нищо да напуснеш или по-напред, или по-напосле, защото в такъв случай ще си вън от божествения порядък. А всяко нещо вън от божествения порядък не може да съществува, нито да действа в съгласие с него. А всяко нещо вън от неговия порядък престава да е негово. Не мисли, че можеш да влезеш в небето, когато ти си искаш и когато ти желаеш. Не. Там можеш да влезеш само кога ти викат и си готов за дадения момент. И тъй. Пази се да не изгубиш случая на призванието, защото е само един през цялата вечност. И знай, че вечността тича към своята безпределност, в която живота се заражда. А всичко, което е веднъж зародено, трябва да следва тогова, който го е родил. Защото, както детето без майката и бащата не може, тъй и твоята душа без Бога е немислима. Той е началото и края на всичко, и без Неговото присъствие няма живот. И тъй,
Ако разбираш живота, разбрал си дадения порядък, усвоил си дадените моменти. Следователно вървиш напред към целта, която е обединение на всичко в божествения порядък, в който всички влизат съзнателно в общото съобщение на любовта, която е родила всички същества, от безпределно малките до безпределно големите, от човека до архангела и до безпределно големия. И тъй помни, че има само един даден момент да се родиш и да влезеш в пълнотата на живота. Защото в цялата вечност няма два момента еднакви, нито две души еднообразни. Понеже момент от момент личи по силата на своята тежест, а душа от душа личи по силата на своето съзнание. И тъй не мисли леко за нещата, че Бог може да прави какво си ще. У Бога щение няма както от човека. У Него има любов, която трябва да даде всекому това, що му се пада. А онова, което Бог дава, трябва да го даде в своето определено време или в определения даден момент. Разбираш ли къде си сега? Ако разбираш, мисли, защото моментите идат и блажен си, че Бог е с тях. 1903 година.